Здравейте, приятели! Започва вторият февруарски брой на Песни за душата. Но дори и в месеца на Малък Сечко, тук при нас атмосферата е топла, задушевна и на моменти дори гореща. А причината за това са завладяващите градски песни. Ако и вие искате да сгреете душата си с хубави песни, то бъдете наши зрители в следващият половин час. Доверяваме се отново на образците в този жанр. Знаем, че ги очаквате. А кои ще бъдат песните, вижте сега в краткият видеоанонс. Защо мълчиш? С тази песен на квартет Русе ще започнем днес. Веднага след нея ще продължим с Моята бедна стая. Изпълнението е на групата за стари градски песни Китарен звън към Народно читалище Димитър Данаилов, град Черпан. Следващото заглавие е Отмина забързан влак. Песента е на групата за стари градски песни Бели ружи към Народно читалище Съгласие, село Осенец. В този брой на Песни за душата ще се радваме на изпълненията на групата за стари градски песни Чаровен поглед към Народно читалище Просвета, град Свиленград. Очаквайте, очите ти са черни и първа среща. След тях ще дойде ред и на циганка една. Пее Ахмед Мустафов от град Елин Пелин. И накрая ще спуснем завесите с Нощта ни бе заварила. Изпълнение на формация Ноктюрно към община Дупница, град Дупница. Първата песен, с която ще започнем днес, избрахме от репертуара на квартет Русе. Художествен ръководител на дамите от града, който често е наричан Малката Виена, е господин Марко Марков. Започваме с песен на Йосиф Цанков. Нека да и се насладим. Защо мълчиш? Bye.
След това лирично начало на днешната ни телевизионна среща, сега нека да повдигнем настроението и ритъма с песента «Моята бедна стая». Следващите минути, дами и господа, ще слушаме песен, която избрахме от репертуара на групата за стари градски песни «Бели ружи» от разградското село Осенец. Искам с поглед да не спрям,
Надявам се, че няма да е прекалено късно да хванем и последният влак. От предходната песен забързаният влак отмина. Но ние ще успеем да хванем следващият. И ще ви го докажа с следващите две изпълнения. Пада мрака в тишината, вятърът удронва лист по лист. Нямам радост, имам скръв в душата и пак се ронят горчиви сълзи. Очите ти са черни, горят нощта чаровна. Очите ти вълшебни, за приказни мечти. Усмивката ти нежна, нежна и далена, целувките си страстни, ела и не приспи. Усмивката ти нежна, нежна и страстни, ела и ме приспи, ела и ме приспи, ела и ме приспи. Аз знам, че никога вече
ще те видя близо до мен. Аз знам, че никога вече не ще те видя близо до мен. Сърце ми плаче, душа ми страда, не ще намеря нигде покой. Сърце ми плаче, душа ми страда, не ще намеря нигде покой. Ще чуем сега и едно индивидуално изпълнение. То е на господин Мустафов от град Елин Пелин. Песента е от класиката в жанра на старите градски. Циганка една. Човек на света с черни очи и кадрави коси. Циганка една, любек на света с черни очи и кадрави коси. Ела, ела, моя циганко, дай да те целуна за последенко. Често пееше моята циганка и играеше тя с дъртета. Често пееше моята циганка и играеше тя с дъртета. Дай да те прегърна за последен път. О, ела, ела, моя циганко, дай да те целуна за последен един ден избяга тя от не, търсиш я света на дешеще на вода. Но в един ден избяга тя от не, търсиш я света на дешеще на вода. О, ела, зад нас е паметта на предците ни, пред нас са очите на децата ни. Старопланински събор Балкан Фолк, будният дух на българската нация, живата памет на българския род. Съборът оглавил всенародното завръщане към фолклора.
най-мащабното музикално събитие на Стария континент. Форумът с ежегодно участие на хиляди български и чуждестранни изпълнители, участници от всички възрасти и представители на десетки държави. 19-ти Старопланински събор Балкан Фолк ще се проведе от 7 до 17 май 2015 година в старата столица на България – Велико Търново. Едновременно с събора ще се състои и 6-тото издание на българския национален шампионат по фолклор – Еврофолк. Нека заедно да продължим традицията! Заедно в стремежа за съхраняване на стародавните фолклорни традиции – единни в каузата за мир и приятелство между народите, обединени от идеята да се пази, но и припомня миналото. Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. 11-то издание на фестивала ще се проведе от 16 до 21 юни 2015 година в Приморско и Китен, на брега на Черно море и в прегръдките на Странджа планина. Организаторите от Еврофолк Академи и Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ очакват за участие хиляди радетели, мисионери и апостоли на святото дело за запазване и популяризиране на музикалното фолклорно изкуство. Високи отличия и телевизионна слава за най-добрите! За финала на днешната ни телевизионна среща предвидихме песен от репертуара на група Ноктюрно от град Дупница. Оставям ви сега с тяхното изпълнение, а от мен и колегите, с които работим над предаването Песни за душата, довиждане до следващата седмица. А зная защо са красиви очите ти, моя любов, защото и денем, и нощем в тях огън от радост гори. Но ти усмихни се, когато поднасям ти аз от сърце на моята обич светята, когато нощта ни завари в гората.
Jesus.